Отстраняването на председателя на Народното събрание Росен Желязков е счупило всички възможности за разговор между бившите коалиционни партньори. Категоричен бе лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Вчерашното действие срещу Росен Желязков беше насилствено, беше чупещо най-о всички възможности за разговори. И тук напомням, че по време на преговорите Росен Желязков беше универсалната фигура, която приемаха колегите от ППДБ, включително и за премиер. Не само за министър. И какво постигнаха? Смениха Росен с Русица. Това постигнаха. Накрая. Ако за това си заслужаваше да направят така, че да се смразиме още повече. Окей, вчера те посяха такъв вятър, че бурята няма да ги отмие. Всичко ли е загубено във взаимоотношението? Абсолютно всичко е загубено след вчера във взаимоотношението. Борисов отново подчерта по колоритен начин принципите на партията си. ГЕРБ е системна, принципна партия. А ние там, където плюваме, не лижаме след това. И когато някой си прави предизборна кампания върху моя гръб, то значи той е много голям, но и много хлъзгав. И много народ се покатериха на него, много народ паднаха. А Кирил Петков не се забави и му отговори. А освен, че има голям гръб, има и голям врат. Обаче, за съжаление, в момента господин Певски се е увиснал на него и го задушава. И всъщност това, което вчера се случи, аз наистина съжалявам, защото това, не е, това е поредния случай. Аз съм сигурен, че Росен Желязков не би нарушил конституцията и правилата, ако имаше свободна воля. Да, но господин Певски му подвикваше от първия ред и господин Борисов се съгласяваше и той нарушаваше правилата. Според Петков, Певски не искал да предаде перманентната власт в прокуратурата, регулаторите и съдебната система и даде съвет на бившите си партньори. Ако искате ГЕРБ да има нормално управление и да бъде част от европейско управление, вие трябва да се отървете от воденичния камък, който ви се в момента закачил на така големия, може би, хлъзгав врат на господин Борисов. И това е господин Певски. Това, което се показва, че България не може да има нормално управление от тук нататък, ако тази зависимост на господин Борисов от господин Певски не бъде прекъсната. Думите на Петков предизвикаха ответна реакция от страна на Делян Певски. Не знам защо тези две булки обясняват тази работа. Кирил Петков може да бъде булка само на Борисов, защото той е като един сладък пудел, който ще драска на вратата в банке, бъдете сигурни, от днес го предричам, а до него сигурно ще е неговата приятелка, която днес е по телевизиите, ще драска, ще скимтът и ще иска да вляза с неговия кучкарник, сигурно за да си играят с неговите овчарки. По думи на Певски, ППДБ не може ли вече да направят нищо друго, освен да скимтят и да се молят на Борисов? Този проект приключи. Той остана при контрабандните канали, при техния ментор Рашков, който всичките се видя, че ги е зарибил и ги е вкарал в този рибарник. Тези малки рибки, кученца, пудълчета и всичко останало. Те приключиха при пачките. Аз виждам, че и техните избиратели по коментарите в интернет се срамуват от тях, защото тези хора са достойни, гласуваха доверие на една надежда в тази промяна, която се видя, че вече е пълна контрабандна подмяна. Певски призова да се изчакат предсрочните парламентарни избори, за да се види какво ще решат избирателите. А Петков му отвърна с кратко изявление. Аз въобще не искам да влизам в тези мутренски изяви на господин Певски, но едно ще му кажа. Нека ме чуе. Аз абсолютно не вярвам, че той би посмел да ми ги каже тези неща, ако бяхме само двамата и бодигардите са му отвън.